Правила, които пазят достойнството и вътрешния ви мир. Никога не се намесвайте във връзка, в която вече има друг човек. Разделяйте личния живот от работата. Това запазва баланса и уважението. Не прекрачвайте границите в отношенията с бивши партньори, на близки хора. Не допускайте близост с хора, на които не можете да се доверите. Ако се чувствате като резервен вариант, тръгнете си без колебание. Не позволявайте страхът от самотата да ви задържа в разрушителна връзка. Едно необмислено решение може да разруши години доверие и уважение. Пазете репутацията си. Тя е един от най-ценните ви ресурси. Ако нещо ви лишава от вътрешния мир, вероятно не си заслужава усилията. Научете се да контролирате желанията и импулсите си, иначе те ще управляват вас. Създадено от бранда "Спри да се лъжеш". За още видеа без излишни думи, последвайте ни в YouTube. Линк в био.